Следващия елемент, който искаме да направим луксозен, е тези кутийки да изглеждат като метални, с градиент от бяло към сиво. Този елемент може да стане изключително луксозен чрез CSS. За целта ще използваме един генератор за CSS, който се казва CSS3Please. В този сайт CSS3Please има такива правила, които може да използвате, за да правите fancy cross-browser CSS правила, които да изглеждат луксозно. Конкретно аз съм избрал да използвам този градиент от този бяло-сив цвят до този по-тъмно сив металически хром цвят. Копираме елемента и ще го поставим в CSS правилата в онлайн редактора. Ето тук. Тъй като това е елемент принципно с по-малко значение, ще го поставим. Ето тук е. Като сега трябва да определим на кой елемент именно да окажем това правило. Експектваме. Така не искаме на тази кутия, не искаме на тази, тъй като в нея има снимка. Искаме на ето тази. Копираме си елемента. Ще го поставим ето тук. На този елемент, който е оказан по този начин, искаме да приложим това правило. Сейваме, връщаме се в сайта. С Ctrl и R рефрешваме, да видим как ще изглежда. Ето, идеално. По този начин вече имаме метален елемент на кутийките за продукти. Но виждаме, че всяка снимка има различна височина. И това създава един такъв лек неприятен ефект. Виждате, тази снимка е по-ниска от тази. Как можем да го решим? На този елемент, ако поставим Background Color, всъщност може би на този, не, това е Overlay. С малко повече експектване намерихме елемента, на който да създадем background цвят. Ето този. Ще го копирам без Media Screen. Media Screen показва на каква резолюция могат да действа определеното правило. Рефрешваме. Вече всички снимки имат еднаква височина. Но това, което ни прави впечатление е, че разстоянието между обекта и снимката от тази страна е по-малко и това нещо не стои много добре. Ще се наложи да увеличим снимката и да намалим ето това разстояние.
да изглежда сайта максимално луксозен. Трябва да се изпипат абсолютно всеки един детайл. Когато сме готови, ще пуснем отново видеото, да не отекчаваме с съвсем такива. Важното е да се хване логиката на нещата и ще покажем после накрая крайния резултат. Ето го вече и крайният резултат. Имаме градиент, имаме бял цвят под картинката. Градиентът е металически, разстоянието за изписване на продукта или категорията е необходимото, не е повече или по-малко. Имаме съвсем минимална сянка, която не знам дали я забелязвате, която се увеличава при холвър. Тоест тя съществува сянката, но при холвър на мишката, която е върху самият div, върху самият елемент, се увеличава и се разпръсква, за да стане по-видимо. Така изглежда изключително по-луксозно, отколкото както беше в първоначалния елемент. Сега започваме работа по фоновете на самия вебсайт, за да покажем как можем и чрез фон да го направим още по-луксозен. Но това в следващия клип. Ако този резултат ви е бил полезен, можете да се абонирате за канала, за да следите най-новите видеа в нашия канал за изработка на вебсайтове.